Ние сме съединението прави силата. И имаме мисия. Ти също. Не бъди част от тълпата. Спаси България. Не чакай промяната. Бъди промяната. Нека изпълним своя дълг към тези, които дадоха живота си в името на бъдещето. В името на твоето настояще. Заедно ще изградим едно ново гражданско общество, обединено около железни принципи и възвишени идеали. Твоята роля тук ще бъде ключова. Решенията ти днес предопределят утрешния ден. Стани един от нас. Нека заедно положим основите на нашето време. Времето, в което хората ще осъзнаят съвършено ясно, че съединението прави силата.